Здравейте хора! Здравейте! Днес ще правим един бюджетен билд за момче, което играе Roblox, така че дори това е overpower за неговата игра, но имаме Asus Prime B550 MK-RGB, което е дъното, процесор от AMD Ryzen 5600X, NVMe 512, MSI 5060 на Nvidia, две плочки по 16 ГБ RAM, охлаждане AK400 от Deepcool, захранване 750 бронз също на Deepcool и кутия CC360 Lite на Deepcool. Де факто билда, който ще правим е в основата си Deepcool, като за дъно ползваме Asus и MSI за видеокарта. Започваме, като си подготвяме нещата. Първо леко да посвиеме. Така. Сега да подготвим дънната платка, да я извадим. Тези неща също да подготвим. Тук оставяме само SATA кабелите, които няма да ни трябват в момента. Довадим я внимателно, за да не я осъкатим предварително. Мога да я оставя. Прибираме кутията, за да не ни пречи. Поставяме си дъното. Така. Сега първата стъпка е да сложим процесора. Процесора е трай версия, така че не идва в кутия. Махаме тук внимателно ластичката. Така, първо качваме тифта на процесора. Това да е хубаво назад. Сега гледаме много внимателно къде е белега. В случая ето го тук белега. И гледаме на самия процесор. Къде е неговия белег. Двата белега трябва да са едно срещу друго. Реално. Ето така. Клопна. И закопчаваме. Процесорът е готов. Сега, след като поставихме процесора, е време за NVMe-то, само че първо трябва да поставим бракета, който да го държи. Поглеждаме на коя точка трябва да бъде, за да сме сигурни и навиваме лекичко, стягаме. Колкото го стегнем на ръка, няма къде да отиде, не държи голяма тежест, така че не е фатално. Взимаме сега леко внимателно, си поставяме SSD-то под 45 градуса, да влезе хубаво и натискаме. Лекичко поставяме винта, само че с отверка. Да. Само да видим. Идеално. По-лесният вариант е да си ползвате инструменти. Искаме лекичко. Не трепереме много. Само доколкото можем. И затягаме лекичко. SSD-то вече е захванато. Сега следва да сложим рамта. Така. Ето я. Поглеждаме пинчето къде се пада, за да я поставим така, че да бъде абсолютно правилно, за да не хруска много. Сега натискаме докато заключи. Както виждате, ето така може да се види. Пина се заключи при самото натискане. Повтаряме действието и с другата плочка. Ето, това е. Сега вече имаме поставени процесора, рамта и NVMe-то. Така, след като сме поставили всичко, време е да си подготвим нещата за охлаждането. Пакета с бракетите. Си извадим лекичко. Понеже е с паста, заради това няма да махаме кутийката, тъй като пастата, която Deepcool ползват, добро изпълнение, няма да я сменяме, за да поставяме друга, но първоначално трябва да си приготвим бракета за AMD платформа. Като отвиваме така, шината за AMD плюс тапичките, които са ни
като дистанционери за тази работа. За AMD обикновено са оранжевите, за Intel са черните и са няколко вида, тъй като са надписани за различните сокети. Поставяме си дистанционерите. И самата шина. Лекичко я наместваме, така. И ползваме тези дълги винчета, които са дадени в комплекта. Поставяме. Хубаво е да си поставим и четирите предварително, преди да затегнем. Лекичко само да ги прибереме, колкото да не падат. Те са позиционирани, за да не изкривяваме самата шина после, да можем да я наместим по-хубаво и по-правилно. Когато се затягаме, хубаво да го правим на кръст, за да не се измества. Притягаме съвсем леко, без да прилагаме сила, докато затегнем всичките. После леко можем да добавим. Така, след като сме затегнали, сме готови с началото. Сега следва да прибереме нещата, които не ни трябват и ще се върнем след малко. Така, сега подготвяме си кутията. Секунда. Така. Трябва да виждате добре. Сега. Лекичко махаме стъклото. Оставяме го настрани. Гледаме да няма нещо отдолу, да не го счупим. Така, сега тук да подготвиме много внимателно кабелите. Да си сложим шината. Хубаво е да подвинем обаче и отзад задния капак. Така, него ще махнем така настрани да не ни пречи. Само. И леле, какъв е ужас тук. А после ще трябва да го направим да стане приветливо. Така. Отзад сме махнали капака, за да не ни пречи. Освободили сме си кабелите, за да можем да нагласиме тук за вентилатора. Сега взимаме шината, която е. Винаги тия са надолу. Почти винаги, да. Освен ако няма някое извращение, дето са наопки. Но по моите наблюдения 99% от случаите са така. Слагаме силно, притискаме, за да щракне, да влезе хубаво, внимавайки да не я покривим много, защото иначе има вероятност, когато поставим дънната платка, да опре някой от портовете и да окъси, тъй като имаме пинове и е проблем. Сега много внимателно я поставяме и я наместваме. Гледаме как съвпада. Тъй като ползваме microATX дъно в microATX кутия, не се налага да изместваме държачите за дъното, така че това е на наша страна. След като сме го наместили хубаво, то застава горе-долу добре. Сега само трябва да го затегнем. Така, приготвяме си винчетата, които си вървят в кутията. Общо са 6 на брой. Хубаво е да не ги затягаме сега хубаво всичките. Само леко ги поставяме колкото да фиксират, за да видим дали всичко е напаснато както трябва. Да няма нужда от леко наместване. А и за да сме сигурни, че няма да стегнем нещо накриво, защото после може да се окаже проблем. Стават още две винчета. След като поставим дъното, идва ред да поставим и захранването. Да подредим малко леко кабелите, нали, за да си ги прекараме, като накрая вече ще направим финално менеджиране на кабелите, за да изглежда добре. Вече можем да затегнем. Всичко е по местата си. Сега
Всъщност можем да приготвим и видеокартата да сложиме. Видеокартата трябва да дойде тук. В принцип, понеже са кършещи се, е по-добре да си вземем видеокартата и да си я наместваме директно, за да си я погледнем. Въпреки че са втория и третия, е по-добре да си го направим с самата видеокарта, за да сме сигурни какво правим. Проверката е най-добрият вариант. Така, поставяме. Да, идват точно втори и трети. При това реално само втори. Всичко при тази видеокарта е на един ред, така че даже няма нужда да отчупваме повече. Лекичко, понеже сложихме дъното, да не го надереме или да откъртим някой елемент, което е още по-лошия вариант. Така, махаме защитата и най-важното, винаги нейлоните на видеокартата, защото след време, като нагрее, и може да залепне много здраво това фолио и да няма махане. То не, че сега е много удобно за махане. Тогава смятайте. Така. Махаме цялото фолио. Ето тук да не пречи. Оглеждаме внимателно да не остане някъде. Ето имаме отдолу. МСА малко са понаслагали да има. Гледаме тук по вентилаторите, добре, тъй като е възможно да дадат отклонение на самите вентилатори, те по-бързо да се износят. Така, сега поставяме много внимателно да наместиме всичко и сега натискаме здраво да влезе. Няма къде да ходи. Готова е. Сега взимаме винчета, за да си я хванеме. Поставяме леко винчетата. Не ги натягаме много, за да можем да наместиме самата видеокарта, за да бъде абсолютно изправена, не да бъде на една страна, въпреки че тази е значително лека и няма да има проблем от това да провисне. Е хубаво да си я оставим да си е абсолютно права, за да си вържим, както се казва, гащите. За по-сигурно си я захващам с двата винта. Не, че има къде да отиде и на един. Тягаме браките тук. Ето. Всичко вътре е подредено. Сега в момента да поставим захранването. Така. Изваждаме кабелите, за да не ни пречат. Вземем захранването, което са още кабели, за да можем да стигнем момента, в който да ни пречат. Защото иначе не е интересно. Захранваш кабел и трябва в момента. Махаме излишното. Ето го нашето захранване. Много внимателно ще го подпъхна от тук. Мисля обаче, че е по-добре да развия кабелите, за да не ми пречат. Така. Също не затягаме плътно, само колкото да си прихванеме, за да можем да си го наместим правилно, за да не стои на криво. Аз обичам да си слагам всички винчета. Някои хора не обичат, но това е въпрос на гледна точка. Аз предпочитам, щом го има, да е сложено. Хубаво е да го застегнем на кръст първо, за да го обездвижиме и да стои правилно. Така. Сега, следващия ни момент е да подготвим кабелите, които ще ни трябват. В случая 24 пиновия кабел ни трябва. Следващото, което ни трябва, е захранване. Така. Само че той е 12 пинов, картата е с 8. Вземем си 8 пинов за видеокартата. Така. PCI.
Другите като цяло ще си ги оставим тук за сега. Само да видим, да си разплетеме тук малко работите, за да можем после, когато сглобяваме и подреждаме кабелите, да си дойде всичко на място. Така, ето този за видеокартата. Него леко и внимателно ще прекарам ето тук, отдолу, за да се вижда възможно най-малко. То направо ще го поставим тук за осветление и така нататък. И отдела да не пречат. Ето реално това ще се вижда от този кабел тук. Избрали сме бяло захранване с бели кабели, така че всичко ще изглежда еднакво и чисто. Така, CPU, за да се вижда също възможно най-малко. 24 пиновия. Натискаме много внимателно да щракне хубаво. Да не стане беля, тъй като той е основно един от най-важните захранващи кабели. И реално това са кабелите, които трябваше да включим за момента. Отзад леко ще ги поподредиме и приготвиме. Да, щях да пропусна един от най-важните кабели. То за стартирането. Него и USB-тата. Така че тези кабели леко и внимателно да ги освободиме от тук от плетеницата. Така. Сега най-добрият вариант за тези кабели. Обаче се прецаках, че сложих видеокартата. Трябваше да я сложим после. И сега, понеже забравихме да прекараме всички кабели, е хубаво видеокартата да я откачиме. Да я върнем за малко тук отстрани. Да си дооправим кабелите за захранване, рестартиране, USB-та. Така, секунда. Така, сега мушкаме кабелите. Тук с тия ситните малко тегава работата. Ама ще я наместиме. Така. Сега да включим и пауъра. Така. Това е USB-то на панела на кутията. И остават тези двата. Само тук да поместиме така, че да виждам. Защото това трябваше да го направя по-рано. Мушкаме внимателно. Да не изкривим някой пин, само гледаме. Еде да. Пак гледаме внимателно с пиновете. Еде. Гледаме ако виждаме. Като не виждаме тегъл. Така. Така, включихме всичко. Сега да си нагласиме тук кабелите. Леко ще ги издърпам. Така, връщаме си видеокартата. Наместваме я. Връщаме захранването. Така. Винчетата. Така. Издърпваме леко този кабел, за да стои по-прибрано. Тук отзад сме си подредили вече кейбъл менеджмента, така че да не стърчат излишно. Вместваме хубаво да не се виждат и отгоре. Всичко е вързано, прибрано, подредено, за да не се виждат излишно кабели. Сега ни остава да поставим охлаждането. Сега да видим неговия кабел, къде трябваше да отиде, за да го наместим по-правилно. Това ще дойде така. Добре, имаме го. Само да махнем вентилатора. Качваме лекичко.
После ще го закачиме. Ето, тук имаме предварително нанесена паста от Deepcool, така че няма да я пипаме нея. Лекичко. Само на пръсти съвсем леко затягаме, за да не го презатегнем от едната страна или от другата. Лекичко и плавно да прилепне. След това взимаме отвърката, която е хубаво да си удължиме малко. Завъртаме леко от тук, за да стане равномерно, а не от едната страна да стане по-затегнато, отколкото от другата и да стои накриво. По този начин всичко става равно и право. По-малко, леко по леко, така. Не натягаме с кой знае каква сила, голяма. Всичко е окей. Нямаме клатене. Това е, което търсим като ефект. Сега, вентилатора. Понеже трябва да го включим ето тук. Правим така. И за да не стои излишно, просто си прибираме нататък. Лекичко щипките. Едната и другата. Кабела прибран, така че да не прави бели, да изглежда добре. Всичко изчистено, подредено и това е. Така, и сега време е да го включиме и да видим какво ще се случи. Та-да! Всичко работи. Изключително тих. Разбира се, имаме си RGB-та, може да си ги смениме. Добре. Ето, имаме го на дъга. Това е сглобения вече билд. А ако останете до края на видеото, може да видите и как работи, когато го инсталираме, подготвим и така нататък. Така, ето, сглобихме го, подкарахме го, Windows работи, тествахме всичко работи, нямаме проблеми вече, машинката е топ. Сега, ако видеото ви е харесало, може да оставите един лайк, да коментирате и да кажете какво мислите за бюджетна конфигурация в порядъка на около 1100 евро. Това е целият билд. Работи добре. Имаме доста приличен бенчмарк. Другото, което е, може да я огледате. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Ако видеото за сглобяването на тази бюджетна машина ви е харесало, ударете лайка, споделете видеото, така ще помогнете на канала, ще можем да правим повече такива видеа. А с тази машина ние отиваме към новия собственик съвсем скоро, който да и се радва и да си я ползва със здраве. Така че, Ради, приятелю, това е за тебе. Да си го ползва със здраве. Работи изключително добре. Направихме бенчмарк тестове. Всичко е перфектно.